Така, сигурно се чуете какво е това, но не, всъщност не се чуете, защото вече сте видяли тъмнила и заглавието. Та, именно това са новите Razer Kraken Pro, които си взех преди една седмица. И естествено ще ги отворя с Shuriken. Както протота. Всъщност в момента сигурно се питате защо ме чуете толкова насрано, ама това ще го оправя по-нататък, смисъл. Може да се фиксне от моя компютър, не от слушалките. В момента даже го коментирам с микрофона на слушалките. Микрофона си е много як, компютъра ми е тъп, за да не може да приеме такова яко нещо. И да, вече може да видим какво има в кутията, смисъл. Така. Сега ще скипне, докато махам другите простоти. И така, време е да извадим пакета. Кутията ни не трябва. И да видим какво се крие под следващата опаковка. И тук, както виждате, Озон са решили да ни направят подарък. Именно това е зимна шапка, на която има избродирано логото на Razer. Доста добър подарък. Ето е самата шапка. Плътна е и топли добре. Но проблемът е, че на мен няма да ми стане на главата, защото кратуната ми очевидно е доста голяма. Да преминем вече към главния пакет, където най-накрая ще видите Razer Kraken Pro. И така, тук вече следва частът с ненормално опакованите слушалки и борбата с кутията. Бай да вече си залепя то сяк стикер на новия компютър, след като си го купя естествено. И ето най-накрая това са слушалките. Доста са гъвкави. Това е микрофонът, който в момента аз говоря. Не се чува много добре. Но това е от компютъра ми, в смисъл, ще го правя, 100% ще го правя. Или поне ще се опитам. Като цяло Razer Kraken са удобни и изолиращи слушалки. Имат и вграден микрофон, който не пращи и е идеален за геймплей коментиране.